След като се провали комисията по бюджет и финанси, получих на личния си телефон съобщения с заплаха. Пратих 100 SMS, няма отговор и днес. И тъй като искам да съм коректен, ще ви прочета едно към едно и ще ви покажа това, което беше съобщението. А отговорите къде са? Съобщението гласи: откажи се, или проблемите ти ще започнат веднага и нямаш представа колко ще бъдат сериозни. Стри удивител. За целта, защото смятам, че това е заплаха, съм подал съответния сигнал в Главна дирекция полиция. Сигналът е заведен. Очаквам съответните действия от страна на Главна дирекция полиция. И искам да кажа, че такъв тип заплахи са абсолютно неприемливи. Мисля, че не изглеждам човек, който лесно може да бъде сплашен или да бъде заплашен с нещо. Така че продължавам да вярвам в това, което правя. Продължавам да отстоявам принципите си и продължавам да прилагам един единствен стандарт, а не двоен аршин. Благодаря ви. Сега за господин Каримански, още с нощи МВР е започнало да работи по казуса. Аз лично се обадих на министър Рашков и на Пламен Тончев на най-високо ниво в ДАНС и разпоредих, че трябва всичко да направят тези две служби, за да знаем кой е пуснал този SMS. Съобщението е от номер, който ми е непознат на мен. Недопустимо е този тип заплахи да си спращат към който е да било. И аз съм сложил най-висок приоритет. Побадих се и на господин Каримански да му кажа, че това е така и да му кажа, че българската държава застава с всичките си органи да разберем кой си е позволил такова действие. Има информация, че има разпоредена проверка от министър-председателя Кирил Петков и когато разберем резултатите на тази проверка, тогава разбира се, че можем да коментираме. Сега просто няма да не разполагаме с конкретната информация. Никой не се е случил това, което се случва в момента. Никога. Господин Каримански не е нито подземен бизнесмен, нито се занимава с някакви далавери. А това, което се случи вчера с този SMS, това са мутренски неща. Значи със сигурност са мутренски похвати, който го е направил. Сега въпросът е кои са мутрите, които са го изпратили това нещо. Тоест в момента някакви мутри заплашват господин Каримански. Знаете кои стоят от едната страна на кандидатурата на БНБ, така казвам, спекулирам леко с риторични въпроси. Пълен абсурд е да се казва, че по някакъв начин идва от другия кандидат. Това е абсолютно невъзможно. Въпросът е кой се опитва да направи тази провокация. Някой я прави нарочно в този момент, но ние ще разберем. Защото когато всичките служби им се сложи това като най-висок приоритет, ще разберем кой е. От другата страна е господин Каримански. И в тази ситуация, след като вчера той включително на среща в Министерски съвет обясни за разни партенки, които хвърчат във въздуха из медиите, даде абсолютно логични обяснения как всичко това са опити да бъде очернен, след това се получава този SMS. Тоест някой ползва мутри. Или някоя мутра има интерес там, или тези, които имат интерес, ползват мутри. И в двата случая това е отвратително. Надявам се МВР да си свърши работата, защото сигнала, както разбрахте, е подаден до тях, те имат и телефонния номер, могат да се задействат и да открият. Но самата ситуация, че за един нормален пост в държавата, който не е свързан с обществени поръчки и други такива неща, или кой знае какво има в БНБ, е тук другия въпрос, който трябва да зададем, се използват мутренски приеми и мутри, всички сте достатъчно умни да си получите отговора, без да се налага да го казвам на глас. Благодаря.